желаете, войници? Здраве желаем към нашия град! Отлично отговаряте. Да е вярно, ние сме отличници! Къде се избягва звука? Дезертирал. Извиква от организаторите някой да проявя звука. Така. Ангел Георгиев. Тук. Свободно. Асен Жечев. Тук. Свободно. Белян Нинакиев. Тук. Свободно. Емхар. Емрах. Свободно. Георги Манов. Тук. Свободно. Гери Байлова. Свободно. Х. Петров. Тук. Свободно. Цветан Ганчев. Аз. Свободно. Николай Банкин. Аз. Свободно. Ивелин Иванов. Аз. Свободно. Светослав Спасов. Аз. Свободно. Валентин Панчев. Аз. Свободно. Габриела Горланова. Да. Свободно. Тук. Няма да. Тук. Така. Георги Инков. Тук. Свободно. Евстати Зарков. Тук. Свободно. Калуян. Отсъства. Кристиян Марянов. Тук. Свободно. Мирослав Челов. Тук. Свободно. Стоянка Никифорова. Тук. Свободно. Николай Орлинов. Николай Орлинов. Окей. Николай Стефанов. Тук. Свободно. Васил Николов. Нико. Тук. Нико. Свободно. Христо Петров. Няма го. София Такева. Свободно. Красимир. Да. Гърбучев. Свободно. Боян Вушков. Свободно. Яна. Свободно. Александра. Няма я. Михайла Енчева. Свободно. Кристина Пицарска. Кристина. Така. Мишо Иванов. Свободно. Деян. Свободно. Цветан Ганчев. Моля, изправи се. 10 лицеви опори. Кой ти казва да си изпесяваш? Добре, това 5 лицеви опори. Пецата. Има ли пецата? Явно е за пеца на някъде по пътя. Жулията Атанасова. Свободно. Петър Колев. Тук. Така. Търлитания. Така. Стоян Стоянов. Адриан Бошков. Божанов. Добре, Божанов. Свободен. Валентин Панчев. Не знаме стали си пратил. Не знаме стали си пратил. Добре. 12. София Такева. София. Втори път. Добре, значи ще не знаме стали си пратил. Твоето име? Юлия. Нямам да списъка, но съм сигурен, че ще изпратил. Изпратила ли си ти домашно? Ето домашното си го и ме имела видео с закъснение. Аха, сещам се, да. Говорих с теб. А ти? Бояна Цветкова. Изпратила ли си домашно? Да, още чак. Имаме Боянушко. Боян Цветкова, номер 29. Добре, свободно си. Добре, и ти си свободно. Това беше отсявка, защото хората, които не са изпратили домашно, бяха свободни да си ходят. Така че минаваме без това, без да освобождаваме хора, веднага много бързо. Формации по тройки. 3 души на едно място, бързи групи.
Има някой, който не е по тройка. Добре, един от тройката сяда, другите са му двамата зад гърбото. Вадат си ножовете, които ще зададете. Добре, един сяда. Веднага, другите двама зад него. Един сяда, другите двама зад него. Зад него изправени. Така, сега, този, който, слушате ли, този, който отляво слага дясна ръка върху рамото, този, който е от другата страна слага ръка съответно върху рамото. Всички ли са готови в изходна позиция? Вие сте станали лошо, станете хубаво. Така, всички ли са готови? Сега, човек, който е седнал, се опитва да стане. Тези, които го държат за рамото, се опитват да му попречат. При сигнал! При сигнал, готови ли сте? Само един ли му остава ден? Всички се сменят. Смяна конфигурацията. Друг седи. Айде да видим. При сигнал за гласове. Всеки се опитва да направи това, което трябва да направи. Този, който иска да стане, а този, който не трябва да му дава, да не му дава. 3 и... Бойна готовност са всички. При сигнал почвате. Смяна на местата. Сега този, който седи, не иска да стане. Тези, които са зад него, се опитват да го дигнат. Само за ръка. Само за ръка. Бойнико, решавай. Битката на титаните. Ротация! Готови!
Ротация! Така. Сега всеки преценява какво да прави и как да прави, нямате инструкции, пробвате се да убедите човека да стане, той преценява дали да стане или да не стане. Ние пък ще искаме да Ротация! Каква е общата цел? Това е действително полезното вместо да прилагат други средства или заобиколни средства. Обратната ситуация. Другите искате нещо да направите, обаче вие сте се заинатили. Много трудно става. Имаше случаи тук вдигане на столове, изсипвания, противе. Човек като не иска да направи нещо, трябва да го принуждаваме или не трябва да го принуждаваме, е въпрос, който зависи от ситуацията, как точно ще бъде попълнен. Но винаги е по-добре вместо сила, първо да се започне с диалог. Но го сложихме на трето място диалога, някъде той е проработен, някъде седнаха и тримата. Нали, вече различни неща според способностите ни да говорим и способностите на другата страна да слуша нашите аргументи. И си пролича кой някой не приема никакви аргументи и казва, не, решил съм, че седа. Надявам се, сега сте забелязали модели на поведение при всеки един от вас в различните ситуации. Така за много кратко време може да разберете много прости житейски истини. До какво води подкрепата, до какво води ината и как да действате вие самите. Всички горе. Както
написах. Някой знае? Обичам хората, които са мотивирани да правят неща за себе си. Те ги правят за себе си, но въпреки това аз харесвам такъв подход и обикновено го насърчавам и награждавам. Било то символично, наградата ще ви дойде от живота, когато ги правите нещата по правилния начин, в правилните срокове с необходимото качество. И затова смятам, преди да дойдем до този момент, всички, които са без домашно да отпаднат, но те очевидно си отпаднали. Така че тук сте сериозни. Но сред тези сериозни, искам да награда тези, които са най-сериозните. Подаръкът е символичен, наградата е напълно военна. Това е нож, който може да минавате на летища, не го хващат радари. Така. Започваме с Михайла. Михайла. Михайла, имаш качество за войник. Ти беше първата, която продаде първото домашно, без въобще да знаеш, че ще има допълнителни награди, защото очевидно си организиран човек и мотивиран да правиш това. Използвай своето оръжие по правилен начин. Стоянка Никифорова. Стоянка тези задачи седат като един тест за всички курсисти и беше първата, която го попълни и отговори, че си го попълнила. По инициативност да провериш също дали правилно си го решила, не случайно да съм публикувала отговорите. Хареса ми твоя подход. Това е твоята награда, но остри си ума и продължавай така. Георги Манов. Тук. Реши задачата по великолепен начин и се изложи с другите, защото е домързява. Сега получаваш най-малкото нощ. За най-малко усилия и все пак заслужава своята награда и използва я добре. Така. Тъй като вече във форума се развиха нещата много бързо и дори тези, които не искаха да знаят отговора, го научиха на сила. Защото те, които го знаят, искат да споделят с всички. Тя вече отпадна като причина за награда и аз след като казах, че отпадна като причина за награда и беше любопитно колко от вас ще бъдат достатъчно любопитни да отворят някой друг от фитнеса за интелекта. Защото те са 7, 8, 9. Никой не е чак толкова любопитен. Обаче ви зададох нещо допълнително за Power Cure. Още го обявих миналия път. Има няколко, които пробват да се отговорят. Мисля, че са 3, аз съм записал 2, малко трети. Сме говорили, съм му казал по мейл, защото сте, или по фейс, защото сте много. И трудно координирам няколко курса и много хора едновременно. Да си каже. Значи, София Такева. Ти направи опит честито и опит да се държава. Цветан Ганчев. И ти направи опит. И добре да се прави. Още 2 награди ще бъдат раздадени. Първата награда ще бъде за първият човек, който е за таблицата, която трябваше да попълните. Я беше направил и я беше обявил във форума и в страницата. Защото той помага на другите, без те да му иска специална помощта, абсолютно доброволно. Това много ми хареса, това е както споделянето на знания. Кой е това лице? Той се знае. Заповядайте. Как се казваш? Боян. Боян. Браво. Най-големия нос. И още една награда има. За човек, който беше направил таблицата, ни изпрати за много удобство за напред. Това е стати.
Свободно, долу. Така. Помните, че започнахме с ориентация. Това са нещата, които правихме първия път и преговорихме първия път. Има ли нужда да ги преговарям още един път? Нито да, нито не. Мълчанието какъв отговор е? За съгласие. За незнание. За съгласие. Хайде и преговорим тогава. Започваме да гледаме как упражнявахме ориентирането. Окей, Жулиета. Окей, Ангел ли беше? Адриан. Добре. За дигане на ръка. Добре, ти беше Ангел. Аз съм Ангел. Добре. Ориентирането го преговаряхме и тренирахме всъщност, като поставяхме различни ситуации да оценим себе си как ще реагира в тези ситуации. Така. Добре. Това е някакъв отговор. Добре, продължаваме с Тати. Полагаме и той би се споделят решили да разделим целите на близки, средни, далечни, зависимо от тяхното значение и време за постигане. Отлично. И още допълнение. Светлано допълнение. Може би съм и домашни. Писам за домашни. Някаква цел. Това беше избиване на ръцете. Даян. Мисля, че ще да казвам за четвърта точка ориентиране в зоната на комфорт. Това, което правихме да се сложим къде се чувстваме, къде чувстваме, че нашата комфортна зона и тук са нещата, които се извън ние. Това също е право. Яна, последващата точка или по тази, по каквато може да говори точка? Взаимно опознаване и представяне и всички тези игри, които правим, са точно с тази цел. Да се опознаем в екипа, който сме и мисля, че свършиха отлична работа. Добре. Кристиян. Сближаването, запознаването, което правихме миналия път, игрите, обмяната на опит. Добре. Екипна работа. Ти беше? На Христо нямам какво да добавя. Оля? Нямам какво да добавя. Екипна работа. Кога работихме по екипна работа? Моля? Кога работихме по екипна работа? Не съм бил тук. Нито първи, нито втория път, така ли? Да. Добре. Михаил, Добре. за екипна работа. Да. Работихме поне първия и втория път с всички игри, с опознаването, с говоренето пред хора, с игрите. А като екип какво свършихте? Въпросът е към Стоян ли беше? Ники, добре. мисля, че игрите, в които ни разделяхте по групи, целта ни беше развитие на екипната работа. Кога направите продукт? Екипен продукт. Знам, че се. Зад ти, кой е сега? Мирослав. Мирослав. Добре, слушаме те. На работа имаше, когато играхме на модели, скулптури, глина. Това беше екипна работа. Да, екипна работа беше. Наистина беше екип. Подсказвания от публиката. Беше екипно между творението и между глината или между тия, които трябваше да се съгласуват, за да... По-добър отговор може да дадеш. Аз До теб, който е. Как се казваш? Моля? Валентин. Валя, добре, слушам се. Преди малко като вдигахме колата с столовите. Слушам те, но не те чух. Като вдигахме с столовите. Трите. Да, Това също е така, добре. Ти беше? Аз съм Бояна. Добре, Бояна. Ами аз искам да кажа за упражняване по трябва речнико с запас. Това, което се сетих, когато първият път играхме играта с думите Така. и ни беше казана една буква и с нея трябваше да изреждаме Това е по така. три... Абсолютно. О, да, Но искам екипното
домашната работа, след кога работите като екип и работите продукт, Гери? С екипен продукт А в момента ти беше Гергана. Габриела. Все с добре. Сега да кажете. Да, според мен най-добрият пример за екипна работа беше когато трябваше да разграничим комуникация и общуване и трябваше да представим пред цялата зала нашите виждания. Точно така, да. Ние работим екипно постоянно, но това беше първият път, когато вие трябваше да направите нещо като екип, да свършите някаква работа и да представите тази работа пред другите. Добре, това беше и от първи, от втори път, това е само втория път. Продължаваме вече, Гери, с теб. Интензивното повишаване на базова компетентност. Тук има много примери. Всички статии, които четем на вашата страница, всички книги, които прочетохме, за които чухме допълнителна информация от колегите, цялата информация, която получаваме по време на презентациите за дълбочината на човешката личност, на съзнанието на човека и така нататък. Това всичко е интензивно повишаване на базова компетентност. Добре, ти не остави нищо за другите. Добре, значи Юлия на следващата точка. Споделяне на добри практики и споделяне на знания. За мен най-полезно беше, когато бяхме в групи и представяхме домашните си, тогава всеки сподели своите опити и това, което е направил и тогава всъщност най-много споделяхме знания. Първоначалната ми идея беше, когато всичко се качи в системата, всички да имате достъп до домашните си, за да може, както и написах, да прочетете 60 страници вместо 60 книги. Това не се случи, обаче мисля да направя едно разрешение за първото домашно, сега вече когато тръгнем нещата с системата и всички да я качите там, за да може да ги прочетете. Другия вариант аз да я качам в някъде си, обаче ще отнеме повече време. Така. Продължаваме нататък с Стоянка. Практическото. Практическото въведение в езика на тялото, безусловно общуване. Това е като пример. Не съм сигурна, че мога да дам упражненията, които сме правили, но със сигурност имаше такива разработени теми от второто домашно. И бяха много полезни, но чисто теоретично сме ги разисквали. Знам, че сещаш, обаче трябва се интересува. Добре, зад Стоянко кой беше? Николай. Станете Николай, кажи. По същата точка. Практическо въведение в езика на тялото. Да. Ами, и аз се сещам за упражнения, които сме правили, но като цяло самата комуникация, която провеждаме между нас самите, ние извършваме някаква комуникация с тялото. Ние съм неволево. И в голям случай това не го мислим. И ако има някой, който отстрани компетентен и знае какво всъщност означават определени знаци, наистина може да наблюдава и да види какви неща даден човек прави, какви не прави и да направи съответните изводи от това. Така. Продължаваме с теб. Да. По същата точка. И кой беше? Георги. Георги, добре. Какво практически направихме за защита на езика на тялото? Мисля, че когато играхме играта за глина, твореци... Точно така, да направим. Добре, следващата точка, следващия човек ни беше? Асен. Асен, добре. Следващата точка интензивна практика в запознанствата. Това беше, когато се познавахме с имената. Дето всеки се въртяхме тук и си казваме имената, се познавахме. Добре. Има и още. Добре, да видим обаче по-нататък. Това е по-интересно. Следващата точка ти беше? Емрах. Аз отсъствах предните два. Добре. А ти? Аз съм Светлио. Светлио. Изправи се, Светлио, кажи. Рефлексивност и аналитичност, когато анализирахме с другите, когато говориха по първото домашно. Добре. И анализирахме, трябваше да намерим да ги критикуваме. Добре. Да не открием това, което не е наред. Отлично. Зад теб беше? Красимир. Красимир, добре. Красимир, последваща точка. Аз концепция и авторефлексия. Това, ако не бъркам, беше накрая, когато се бяхме събрали в кръг, когато всеки ни изказваше какво е научил през последния курс и някакво общо мнение. Така, това е едно нещо. Обаче чакаме отзад още по същата точка. Ти беше? Аз съм Михаил. Аз концепция и авторефлексия е упражнението за домашна работа.
които трябваше да направим въпросната табличка с въпросните теми и хора. Точно така. И да отбележим X01 или 2, в зависимост от условието. Добре, страхотно. Сега искам да погледнете тази реална автобиография. Аз не се справям да прочета, че може да се намеси булка доста бързо. Просто имам и други биографии. Все от другите биографии някой ще хванете и них да става за работата и да влезе по-късно да има смисъл, така че да е Какво ще кажете за това, че за този човек? Пожелание, кой ще каже? кръглата папка. За кръглата папка. Кай ще отиде на акцент да говорим, за да не стане изведнъж. Добре, Стати? Това, което мога да кажа, че лицето има ниска култура, ниско образование, няма речов запас, голям речов запас, не знае как да се изразява, няма общо плане по комуникацията. На ниско интелектуално ниво, поради липса или на възможност за развитие, или поради ограничението и раждането. Добре. Още? Добре. Гери? Да, според мен тя изживява много дълго време в изолация, т.е. само в семейството си, грижила се само за него и в един момент се наложи да си намери работа. Очевидно не е имала възможност да чете, да комуникира писменно най-вече и се е стигнала до този обрат в живота, в който тя забравя просто да пише, защото най-вероятно е завършила поне основното си. Не се научи. Така. Още има ли допълнение, предложения? Добре, Ангел. Според мен жената не разбира правилно задачата, която се е поставена пред нея, затова я изпълнява по начин, който тя мисли, че е правилен. Добре, хареса ми това отговор. До тук и трите отговора бяха много добри, обаче още отговори има ли? Стоянка? Аз бих казала, че основна грешка в нейното развитие са набрасили нейните учители, които не са научили. Защо те са научили, а не са успяли? Добре, Юлия? Вероятно си търси работа, свързан с семейни проблеми, щом си търси работа, вероятно. Казва, че не е работил по това. Кой? Значи, личен случай, аз бях на 16 и се срещнах в една почта с момичета на 16, които вече бяха женени, циганчета, бяха ги спряли от училище и просто им спира развитието. Това е, според мен, средата, основната причина тя да бъде до толкова неграмотна. Искам да чуем и как ти беше? Светло съм аз. Тя пише това, което чува. Може би има някакви или психически заболявания, или не се е учила да пише. И просто това, което чува, което говори, пише направо. Добре, сега въпросът с леко повишена трудност. Може да направите аналогия между този слайд и нещо, което ви показах първия път. Да, мога би. Добре, Таня. Обаче трябваше да дигнеш ръка. Кое? Чухте ли я, Таня? Да. Не. И да и не. Добре, който не е да дигне ръка. Айде предположете, които дигнете ръка. Аз тук мога ли, ама там те Нека и другите си изкажат. Да, говори, както другите, когато дигнеш ръка, когато ти дам думата. Иначе става хаос. Окей, кажи. Не чух Маугли, което е на Тарзан някакъв синоним. Това ли е рекла? Това беше. Така. Чухте вече всички, нали? Да. Съгласихте ли се? Да. Обаче. Добре, нека сега минем. Сега всеки чете, който разчете, дига ръка и мълчи.
Интересно, че от тук всички сте почти. Да. Ужас. Ето, прочетме. Когато го прочетете, разбира, че вече имаме за 80% обучение. Аз сега да имам всички, които са го прочели. И по-лесно всички, които не са го прочели. Добре, ще чакам още малко. Тези два текста ги показваме като разлика в нивото на компетентност, на справедливост и на интелигентност. Два текста и двата по определен начин неправилно написани. Обаче един е неправилно написан от или причини, други от други причини, за да бъдем политически коректни в говорени. В много сфери на живота ние действаме както първата госпожа. По някакви почули нещо, помучили нещо, горе-долу правите с нещата и считаме, че това е достатъчно. И в погледа на хората, които знаят повече, изглеждаме така. Но самочувствието си го имаме, нали си кандидатстваме за нещата. Без да работим върху повишаване на тази своя компетентност, защото просто всички плуваме по някакъв начин и смятаме, че това е окей. И затова ми се искаше много интензивно тук, както ви казах в началото, вие са шайка многобранци. Исках много интензивно да минете през някои неща, за да не бъдете чак такива многобранци. И затова трябваше да споделите знанията си, за да достигнете една базова средна компетентност. От тук нататък е възможност на всеки от вас да се развие в тази посока, след като знае, след като мина вече поне средно образование. И продължаваме сега. Но преди това знаете ли какво ще направим? Мисля да не го правим, но мисля, че все пак ще бъде полезно. Както сте двете групи така, се съберете по някакъв начин или на 3 групи да се разделите. Колко имаме? Всички са владни. Да го направим в една обща дискусия. Хайде две неща ще направим в обща дискусия. Обаче с дигане на ръка. Не, в общата дискусия ще бъде регион. Само да го намерим къде е. Философия на съвремието и е лесен за четене в общи линии. Прозрачен за четене, не е както феноменологията или ще не е както в края на 19 началото на 20 век. Така. Фред Таня, как се казва? Деян. Прочете какво беше. Атрибутивното твърдение става действително експлицитно едва когато отговаря в рефлексивен план на суспендирането на спонтанната атрибуция на себе си на мнемонични явления. Така, значи имаше две предложения. Едното беше от София, едното от Цветан. Да чуеме последователно тяхните предположения, София. София точно така, да. Не се чува, София. Атрибутивното твърдение. Това е твърдение, което се опитваме, нали, човек да изучи себе си, като се гледа отвън, като се поглежда от страната на друг човек. И това става действително, може ясно да се определи, едва когато отговаря точно това рефлексивен план, рефлексия на персонална рефлексия. Че е това, че когато човек по същия начин може да се гледа от другата страна и да се изучава, да може да поема оценките на другите, които дават за него. Може да ги разбере другите, които дават оценките за него.
спонтанната атрибуция на себе си. Спонтанната, това е внезапно, когато атрибуция на себе си, това е персоналната атрибуция, т.е. да можеш да гледаш пак вътре в себе си, да изучаваш само себе си, да се ограничиш от околния свят. Тоест всичко, което правиш, е свързано само с себе си. Тоест постиженията, които става въпрос за постижения, за неуспехите, са свързани само с себе си, т.е. че не зависиш от никакви външни фактори. Личните явления са явления, може да използваш различни методи по това, за да може паметта да работи по-добре. Окей, добре това. Ето ученик Света. Положението за това ли? Как го разбирам аз? Да. Ами, аз текста го разбрах по последния начин. Чувате ли го вие? Текста го разбрах по последния начин, че дадено твърдение може човек да го разбере и да си го представи, да го запомни едва когато той почне да отговаря на неговите представи, един вид не се изразих правилно. Нещо го запомним и го възприемаме, ако го разберем, казано така с... Или примерно аз какъв образ направих, ако нашата памет е една кутия с отвори, през тези отвори преминава само информация, която отговаря на размера и на формата на отворите. Това, така го разбирам аз това. Хайде сега още да допълним това разбиране. Който иска да пробва, дига ръка и говори, как го разбирам. Добре, Стати беше първи. Правилно съм разбрал от колежката, че атрибутивното твърдение, т.е. себеоценката, става действително едва, когато, ще кажа с мои думи, че човек може да твърди, че познава себе си и се опознава единствено и само, когато той автоматично почва да прави обратна връзка, когато комуникира с останалите и може да преценява своите действия обективно, а не субективно, поглеждайки предпочитане на околния свят. Това е добро допълнение. Яна? Сетих се за един цитат. Само ще изправите като да, сетих се за един цитат, който може би няма да цитирам съвсем точно и все пак, че всяко знание, което не е минало през опита, е само слух. Така че може всичко да си мислим, че сме разбрали и така нататък, но това, което казва той, ако нямаме очи да видим и да ни поднесат как да решим. Ако нямаш очи да видиш едно, и най-ценното знание да се ти поднесат на тебе си, ако нямаш очи да го видиш, няма това не за теб. Аз искам да се спирам върху суспендирането на спонтанната атрибуция на себе си. Имам предвид тук и това, което аз разбирам от това е, че дадено твърдение външно, ние го разбираме едва когато подсъзнателно го осъзнаем и подсъзнателно го разберем и подсъзнателно успеем да схванем цялостната логика, не съзнателно смисъл. Ако чуем някакво твърдение и започнем да мислим по него, ние разбираме една част от него. Ако го оставим да отлежи подсъзнателно, стигаме до други истини, които в последствие се оказват, че са правилните за даденото твърдение. Добре, вече почва да се насища информационно. Деян. Аз съм отмачвам, което... Но се справи, добавяйки. Ако дадената информация и твърдения са свързани с лични вярвания, освен това да разберем тези вярвания с ума си, трябва също така да ги преживеем, за да могат наистина да са осъзнати и възприети напълно. Защото ако само държим някаква теория в ума си, но когато става въпрос за нещо личностно, примерно вярвам, че светът е много хубав. Но в същото време излизам на улицата и наругавам някой, като ме изпреваря или нещо такова. Едно е да си мислиш, че имаш някакво знание, друго е реално да резонира на тебе с действията ти, чувствата ти, емоциите и да го живееш всеки ден. Добре, още? Добре, ще направим малко паралел с други неща, които говорихме.
Първо говорихме за езика. Човек, за да мисли, трябва да има език, трябва да има думи, в които да облече своите мисли. Ако няма мисли, които да... Първо, ако нямаме понятия, с които да облечем дадени преживявания, няма как да оперираме с тях. Може да ги чувстваме, но не може да ги мислиме. Езика, както разбрахме, това е една готова система, в която ние се раждаме. Раждайки се, ние постепенно си обогатяваме езика и си обогатяваме компетенцията в разбирането на света. Но след разбирането на света, защото езика показва, не само посочва предмети, често показва и връзка между тях. Нали, имаме корените са свързани, няма да навлизаме сега в морфологията. За да може да говорим ясно това, което е вътре в нас, трябва да го облечем от думи. За да може да го атрибутираме, трябва да има необходимите понятия. Обаче, за да може тези понятия да ги изразим на нещо, ние трябва да имаме еквивалент на вътрешното съдържание. Обличайки това вътрешно съдържание в тези понятия, вече може да говорим за предметите. Не може да говорим за нещо, което не е познавано по никакъв начин или нямаме спомен за него. И някои от нещата, както вече беше изразено, са ги преживявали. След като ги преживеем, когато ни дойде информация, ние ги навързваме. Само като знание не е достатъчно, защото няма никакъв опит, който да стане с него, нямаме никаква мнемонична база. Почвате ли да ви се ориентирате? Това са полетата на знания, които се изграждаме. Но тези полета на знания трябва да са стъпили върху нашия опит. Нашия опит винаги остава ограничен. Обаче, за да повярваме, че нещо е такова, ние трябва да имаме вътрешен еквивалент на това нещо. Абстракциите много трудно се работят с абстракции, защото те са обобщение на обобщението. Има абстракции на второ и на трето ниво. Ние изразяваме себе си чрез думите, които ни дава света за нас. Често пъти не сме ориентирани в самите себе си. В последното упражнение, както и очакват, някои хора бяха споделили. Няма как да споделям аз такова нещо с близките, при положение, че аз ние не съм наясно какво мисля по тези въпроси. Хората не сме достатъчно. Не всички хора са еднакво рефлексивни към себе си, еднакво аналитични и имат еднакви наброени инструменти да работят със себе си, да се ориентират по-добре какво става в тях, как това нещо взаимодейства в света. И така вече направихме плавен преход към упражнението. Пребройте се до 3, започваме от тук. Ако човек може да ви се довери на всички вас, тук няма лъжещи. По изключение един хикс някой да е сложил, нали? Така се представя. Никой няма да си признае тези неща за себе си. Аз за това не иска да ви ангажира да ви праща таблицата, да ще бъде само за вас и да бъде искрена. Но истината е, че човек не е искрен дори пред себе си за нещата, които не му харесват. Прави ги, обаче се прави, че не ги е направил. Също така, някои хора казват, аз всичко си споделям. Ето тук може да попитаме някой от въпросите конкретно дали ги споделя. Знаете, че има с различно ранжиране. Обработката на данните може да стане по няколко начина. Може да се сумират точките, може да се види къде има натрупване на високи показатели, може да се види къде има натрупване на ниски показатели, може хоризонтално и вертикално да се засичат. Има много начини да се извлече информация, повечето обаче, и това беше любопитно на това упражнение как се просече, споделяха не толкова процесуално как са работили с информацията, а да преразказват своите заключения и да говорят за себе си също. Което е добре, защото това е споделяне. Защото тук нямаше напрежението, че ще говорите нещо лично, защото говорите за някакъв материал, за някакви таблици. И въпреки това казахте различни неща и още сте живи и специални някакси. По принцип, мъжете като цяло в нашата култура по-малко споделят. В западната култура това не е много приятно, мъжете да се разкриват прямо чувствата постоянно. Зависи какви чувства, разбира се, ако на матч отидете и видите, че някой така седи като мумия, докато всички ли къде е? Явно човека нещо не е добре. Така че има уместност на показване на чувствата, която е пак социално обусловена. Или на някой татко, ако поднесат бебето и той ще каже. И това също отношенията с свекървата ни се стъщат, там се оттегнат доста. Така, как се споделя?
Защото това също се учи. Има хора, които просто обичат да говорят и не спират да говорят и много говорят и всичко си разказват. И създават поне такова впечатление. Обаче за доста хора не е така. Първо, защото много рядко някой се интересува да ни слуша точно нас, за точно нашите неща. Тоест ние нямаме навик, нямаме опит да споделяме. Това е модел, който съм много ще ви кажа, но някои други неща иска да ви кажа. Няколко примера, които подочух от разговорите, не съм вадил от работите, защото можех да направя статистическа обработка на вашите отговори, на вашия анализ. Пример. Как да споделям с родителите си, не искам да ги товаря. Обратният пример. Естествено, че с родителите си ще споделям най-много. Тя ги най-много грижи за мен. Пример. На родителите си с пари не искам да ги казвам, за да не се притеснява. Обратен пример. Нали вие си знаете всеки, който цитирам. Обратен пример. Родителите са ми най-добри съветници, защото най-добре се ориентират с парите. Познам своите приятели за начините да се справят. Всичко обаче това е казано като очевидност, като самоподразбиращо от само себе си. С това започнахме с Шут, сега няма да се връщаме към него, но може би последния път ще ви поговоря, ще отделя половина или един час, когато вече имате емпиричния материал да разберете абстракциите на второ и на трето ниво. И колко са ценни, как към тях може да отнасяте после много конкретен материал. Така че те самоочевидности са очевидни само самите вас. Рядко са споделени очевидности. Някои хора казват, аз всичко си разказвам, всичко си споделям, обаче ако някой ме попита конкретно. Трябва да си дам преди малко. Или, нали аз съм открит и си казвам, ако други говорят за пари, аз говоря за пари. Което повтаря малко това от преди малко. Тоест, всичко това е начинът, по който вие се виждате. И този начин не е обективната истина. Това е не само, че е субективната истина, ами това, което вие показвате за субективна истина. Не е точно това, което си мислите за себе си, защото не сте го казали първо пред мен и второ пред другите. Казах ви, сумата от вас е, всички ние сме честни, открити и споделящи. Горе-долу това е, може да се направи като заключение, ако не се обработва. Така че факторът за социално желателно, по принцип тези социологически тестове да се изключва. Всички, които казват, аз съм честен, добър и полезен член на обществото, всички такива отговори директно се трият. Защото почти всички отговарят така. Само се слага, нали, има един знак излиза, когато няма такъв отговор. Тоест човек очевидно премълчава нещо, тогава това вече е индикация за нещо. Да. Има най-различни начини за изследване. Въпросът е, че тук-там само имаше подходите, които сте използвали. За някой беше супер очевидно, че си сумира всички точки и вика, аз имам 150 точки. Преначавам. I'm the champion. Примерно. И друг каза, аз разбира се го направих, ще направи диаграма. Това е най-очевидно. Разбирате ли колко? Аз сега искам да споделите помежду си, освен да се отпуснете да споделяте лични неща, защото това са малко и повече лични неща. Да видите колко от вас ще споделят абстрактни неща или инструменти, с които работите, или подходи, които имате. И колко ще вземете от тяхните инструменти и подходи. Така. И тук това е един подход за споделяне за повечето хора, които нямат навик за споделяне. Най-лесно, защото това е до някъде лична информация, за която говорихме. Лична информация не споделяме със всеки. Даже имаше такова изказване. Аз разбира се не споделям със всеки, защото някои хора, дали, ти е приятно да говориш с тях, ама други така просто не те предразполагат. Въпросът е, вие самите предразполагате ли хората да споделят? Или само ще бъдете в пасивна позиция, където някой, нали, ако е готен и ви подхване, вие ще кажете майченото няма. Защото това се получава, това съм го правил професионално. Нали, че дълбочини интервюта. Така. Най-лесно е да се споделя кажина. Мога ли да задам въпрос? Защо трябва да споделям? Да. Защото ние говорим много за това как да споделям. Ще стигнем до това. Малко по-късно. И ще разгледаме какво се случи, когато се някой не споделя. С много по-късно. Така. Най-лесно се споделя информация. Информация, която е обективна. Днес е
петък. Това е информация, която е обективна. Днеска е дъждовно. Това е информация, която е обективна. Тук сме 45 човека. Това е информация, която е обективна. Това не ни ангажира по никакъв начин, защото когато става въпрос за споделяне, някой смята, че трябва да се разкаже най-интимните кътчета на душата, както присъства на ентик. Но това всъщност е умение да водиш и разговор. Да бъдеш социален с непознати, краткотрайни познати, дълготрайни познати, колеги, близки. Да си избягат моментите от природното мълчание, защото едно се принуди и не знаете какво да кажете и как да го кажете. И се усещате, че е неудобно, обаче не знаете как да го ходите. Така че първият етап, най-лесният, с който може да експериментирате, почвате да споделите обективна информация, която по никакъв начин не разкрива нищо за вас. От една страна. От друга страна, от тук нататък вече гледате кога някой ви казва информация, без да ви казва нищо за себе си. Защото това е подход, който някои хора използват умишлено. И вие мислите, че те са много открити и хавай, споделили много неща и вие на своя ред огледално почвате да им обяснявате. Но те само са ви подали обективна информация без нищо субективно, а вие сте си казали неща, даже които първоначално се планирали. Така, следващата втора стъпка се споделят мисли. Това са наблюдения, това са заключения, това са предположения. Защото се смята, че мисловният живот е по-редно да се покаже и да се сподели. Това е интелектуален продукт, който ни представя в добра светлина. След това са емоциите, които споделяме само с близките хора, а за потребностите ще говорим малко по-нататък. И за мина и бъдеще също. Сега, 3 часа, искате ли да излизаме в почивка вече? Оля? Добре, искате ли да излезе в почивка? Да. Айде в почивка. Здравейте! Отлично отговаряте! Тъй вярно, ние сме отличници! Сядайте и продължаваме. Първо ви процедурен въпрос. Миналия път искахте кръчма. Колко разучихте за близка кръчма? Той разучи. Има тук една близка, много хубаво готвят, обаче исках пари. Така че след това може да продължим на там и да ги правим някои от нещата, за които няма да ни стигне време. Защото обикновено така става. Така. И говорихме за етапите на споделяне. Винаги е по-лесно да започнете от неутрална информация, която не ви касае по никакъв начин, като повод за започване на разговор. А ако искате вече да проучите личността от срещата, споделяте някаква мисъл, нещо, което сте мисли по въпроса или ще си предполагате, че е ваша собствена мисъл, това рядко е такава нещо, но споделяте това, което си мислите, че си мислите. Така. И мисля да поговорим малко за конфликтите и стреса. Какво виждате? Моля. По-важно е какво пише. Кой иска да говори? Искаме да дадем шанс. Добре, айде ти, да ти подяваш, но си справи. От едната страна са военни оръжия. От другата страна са свои неща за комуникация, като молив, грамофон, микрофон и те, което крещи. И грамофон особено. Добре. Разликата е това, че винаги думите ще бъдат по-силни от оръжията и винаги с думи може да се постигнат по-големи цели, отколкото с война. Готов ли си се обзавода? Защото той е менте. Или ножа на менте, ще се сложим много. И той е менте. Защо сме пацифисти? Аз казах, че съм. Защо? Защо да не съм? Защо се получава така според вас? Защо думите нараняват? Не всички думи нараняват, само тези ако ми кажа някой, защото не интересува, няма това се казва, че не е близко. Значи я трябва да тествам. Ти кажеш, ти си пълен буклук и
и да види дали ще да ремиш, за да знам дали ще пука за мен. Интересно. Това е интересен тестова система и подход, но не ви препоръчвам да се придържате към нея. Другите нараняват, защото... Изправи се. Другите нараняват, защото ги приемаме лично. Така. Което мен означава другите нараняват, защото сме комплексари от малки и още не сме си осъзнали всички тези неща. В смисъл, в момента, в който си осъзнаеш тези проблеми, те спират да се притесняват. Говорим за цялостната личност на Юнг пак отново, която познава себе си с плюсове и с минуси и не ги натоварва ценностно по никакъв начин. Добре, това е така. В един момент, когато това се случи, вече ни нараняват самите думи, а отношението, когато е от неочакван източник. Добре, какво ви говори това нещо тук? Реклама на Мазда. Добре. Харакири. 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 Защо харакири? Защото сам се убиваш, ако караш бързо, примерно. Добре. Още? Юлия? Човек е голям фен явно на оръжията в източните бойни изкуства. Това е катана. Това е точно колата вместо... Добре. Хайде да помислим малко по-символно върху нещата. Какво е катаната? Оръжие. Хладно оръжие. Какво се прави с катаната по принцип? Имате живот. Кой ли беше? Мирослав. Еми, за стипана много се правят различни японски ритуали, като самоубийство. Като начало също, че... Също е символ и на самураите, с бойни действия. Така. И носи и чест. Абсолютно. Катаната е благородно оръжие, което са носили само самураите. Самурай не е можело да бъде всеки, а само обучени и богати благородници. За момента е толкова богати. Едно от условията е, че когато катаната се извади, трябва да се изцапа с кръв, преди да се прибере. Някой път, ако това извади се само при важни случаи, но когато се извади случая, трябва да се реши. В крайния случай се порязвали себе си, за да не обидат оръжието и духа на оръжието. И виждаме катаната като скоростен лоз в кола. Защо? Хайде сега да продължим символите там. Цветан? Сигурно да се каже, че автомобил е един вид оръжие, с който може да убиваме. Добре, това е точно така. И ти Това беше? е Ник, аз това искаш да кажа, че... Така. Добре. Защо? Защо такава снимка, защо такъв монтаж? За какво говори, за какво човешко качество? Кой си скефи в това нещо? Така, добре. Винаги може да се изкефиш на това нещо, зависи в какъв аспект го гледаш. Може да гледаш колко изящна е изработката на тази дръжка. Зависи и ютията може да е оръжие, с която да убиеш човек. Зависи как да ползваш това, което имаш като инструменти, като оръжия. Защо? Така, някой от вас познава ли човек, как си беше? Ангел. Асен. Значи, освен, че изглежда брутално яко това нещо, символично може да се каже, че това поставя силата в ръката ти, като фанеш. Айде, Таня, тебе. Значи ли, че тази снимка провокира това да се живяваш като господар на света и може да мачкаш всеки по почнахме да говорим за себе си малко. Ако кажем, че това оръжие изисква задължително кръв, това значи ли, че ни предизвиква да наистина да прегарим всяко не случайно под черните винтове, деца сме примерно 50 на 100 години, отдолу е червено, но не се вижда при вас толкова добре. И кожата, която е около него на скоростния лоз, също обширна с червени конци, нещо, което по принцип дава такива асоциации. Да. Значи склонността и способността да проливаш кръв, да управляваш и да лишаваш други от животите им, докосва някаква нишка в някои хора. Познавате ли такива хора, дето обичат агресия? Да. Добре. Знаете ли какво е това? Да. Какво? Какво е това?
Снимка на какво? Може да ориентирате какво е снимано? Паркинг. Страхотно. Паркинг. Няма да познаете кой е паркинг, защото всички седнахте, но сега ви показвам ето това нещо. Пентагона. Пентагона. Що се паркира на кръжа? Това е Пентагона, една колосална сграда. Как се нарича министерството, на което принадлежи тази сграда? Отбрана? Как? Може би на отбраната на мен. Министерство на отбрана. Министерство на вътрешните. Може би на войната. Министерство на агресията. Ето го и българското се казва така. Министерство на отбраната. В началото на 20 век се казва Министерство на войната. Как трябва да се казва? Обаче след това атакувате се решили, че това за хората не им действа добре, нали всички сме пацифисти, ние сме миротворци и сега се казва Министерство на отбраната. Не само това, военните акции се наричат мироопазващи мисии или когато е агресивна военна действие, тогава се казва мироналагащи. Това е официалният политически език, на който се говори, защото има значение не само за какво говорим, а и как го казваме. Така се въвежда демокрация. Друг Не, вариант че има няма. значение какво прави. То може да е контрол на популацията. Да. Естественият подбор доста добре се върши тази работа. Нали имаше една от теориите за как да се контролира населението на земята, чрез война и така нататък. Един от учените ми си спомня името, може би всички сте учили в училище едно време, че се смята съвсем нормално да ги има тия неща, война, бедствия. Контролират се. Това е когато се опитваме да заместим Божия промисъл. Това е когато той е имплицитен се личи. Нещата трябва да ги има, защото така е смислено. И мисълта, нали, тогава не се приписва на Бог, а на някакъв естествен ред. Има война, защото сме агресивни. Защото самите хора обичат да воюват и да се налагат. Има ли някой от вас, който никога не се е карал? Да си дигне ръката. Според мен тя не се е карала. Дига ръка човека. Гери. Дига ръка човека, който преценява. Така. Всички нас има агресия. Някой път това е агресия породена от нападение и ние се отбраняваме, нали, като Министерство на отбраната. За някои от нас е толкова важно да сме добре защитени, да се отбраняваме и за да спим спокойно, трябва да сме подсигурени добре. Защото какво гарантира спокойния сън? Това, че сме защитени. Чистата съвест. Чистата съвест, обаче това е само персонално. Когато е интерперсонално, не е достатъчно. И не знам дали някои хора се радват на това нещо. Дали изпитват някакво удоволствие от него. Тъй като не знам се пороги за снимката една. Ангелите на мира. Пълно щастие, да. Патрони са, да. Това са патрони, той прави така ангели. Или снимка, както се казва. Така, какво представлява войната по принцип? Тук успявате ли да различите каква е? Хайде да видим. Може да е нещо. Така по-добре предполагам. Самофлажа. По принцип държавите са с прикрити намерения една към друга. Когато сме агресивни, рядко на политическо ниво това се показва пряко. Намеренията се замискират. След това се прави разузнаване. Проучва се какво е положението. След това се правят тактики, стратегии и се подбират специално тренираните войници, си вършат работата. Като те и работата обикновено са зверства.
Слушай, но още мърда, да. Друго. Изпитание за мъжество. Изпитание за глупост. Това е професионално, не? Как беше професионално всички се работят? Моля? Това е през моята гледна точка, разбира се. Това не е техен избор. Това е част от системата, да. Ами всичко е наш избор. Имат избор да не са там. Винаги има избор. Няма значение. Може и двата избор да не ни харесват, но човек винаги има избор. И затова живеем в общество на жертви, защото аз нямах избор. Обстоятелствата ми се случиха. Само, че някакъв пъти, света ми е както крив, с винаги има Великденските яйца, ти избор. избрали да го едисаш Великденски? Не празнувам Великден от няколко години. Окей, добре. Значи думите ти са смислени, не са само това. Добре, кажи. Иска да кажа темата за това да избираш какво да правиш. Не понякога човек, за да постигне нещо друго, преглъща някакви по-малки неща. Като примерно, ако той иска да стане добър военен, е готов да го направи това нещо, макар да не му харесва. До тук тя свежда, че избора е негов да го прави, защото той е приел факта и е избрал да бъде военен. Тоест той е приел всичките тези последващи неща. Негов избор като цяло е да прави това. Но затова тя каза избор. Ако не си избрал да е военен, а да е пощаджия, няма му се налага да яде и да прави всякакви извращения през неговото обучение, за да се кали. Много са сложни неща. Отговорите са по-прости, когато не отбират до нас пряко. Затова попитах Яна дали тя самата е така и това е тежък отговор, когато ние седим зад него със целия си живот и с това, което правим. И на войната продължаваме си темата. Не всичко се развива така перфектно и яростно. Няколко пъти имаме моменти на съжаление, на загубени другари, на загубени мисии и каузи. Тоест минава се през тези няколко фази. Прикритост, разузнаване, стратегии, активности. Обикновено войната не се прави случайно, по емоции, прави се с някакви цели, с някакви интереси. Петрол и много други варианти. Така, сега ще обърнем цялото това нещо. Ще го пресемантизираме. Това сме всички ние в общуването. Предпочитаме да сме анонимни. Когато нямаме опит как да го правим, ние по-скоро мълчим, не се показваме, не се разкриваме. Следващото, което правим е наблюдение на това, което се случва. И тук идва наблюдение и описание на това, което виждаме. Това е обективно. Само описваме това, което сме видяли. Фактите, данните. Следващата стъпка е мисленето, както ви казах, споделяне на мисли. Тези мисли може да са направени бързо, конкретно за това, каквато е ситуацията. Може да свързани с някакви по-голями замисъли, с някакви по-голями теории. След това са нашите чувства. Виждате, че тук има степени в споделянето. Първо човек е анонимен, после споделя неща, дето не го касаят, после споделя неща, които мисли, след това споделя неща, които чувства. За да стигнем, чувствата може да са, разбира се, положителни и отрицателни. И накрая стигнем до потребности, за които не говорим на всеки. Те понякога могат да са малко по-странни. Да, дефиницията за какво е да си истински войник е явно малко по-широка. Включва и такива неща. Тя е друга армия, но ритуал е същия. Има доста снимки такива в различни степени, които гледат. И вчера вече. Така че потребностите се може да се докажем като мъже. Потребностите се може да изпитаме адреналин. Потребностите ни може да минават през различни етапи. Може потребността просто да я говорим изолирани от света. Значи връщаме се на обратната концепция. Как да говорим по принцип? Как да се изказваме по принцип?
Това е така нареченото комбинирано послание. Ще поговорим сега малко повече за него и ще се върнем ако трябва. Това е една заигравка направена. Познавате сградата, виждате се, това е така го разбирате. Всички са геове. Когато се прие този закон, имаше такива реплики. Преди това забравих какво беше правилото. Прави, ма не казвай. Това стана официално, така че има такива реплики в обществото. Говорейки за цветовете, обаче нещата не са толкова подредени, колкото тук. Това са хората. Хората са много сложни същества. Много пластове има. Емоции, мисли, преживявания, спомени. Не сме толкова подредени и прости. И в общуването някои пъти нещо избива. Това е тази червена нишка, която виждаме. Силна мисъл, силна емоция по-често, фрустрация, която избухва изведнъж. Ние ги пием в себе си, защото не е много социално да показваме всичко, което чувстваме и мислим, но в даден момент нещо избухва. И когато избухва, резултатът е любителски както къснето в кола. Има ли някой от вас, нека си вдигне ръката, който никога не му се случва да избухне? Очевидно, че няма. За да избухнем обикновено нещо преди това е тлеяло. Нещо е горяло преди това. Имало някакви емоции, които се искали да извират, но ние сме ги потушавали. Или сме ги задържали, и сме слагали капли. Да, мен това напрежение обаче избухва. Това е една от идеите на споделяне. Първо, това ви е като един клапан, по който напрежението изтича, за да не се стигне до избухване. Защото когато избухнем, както виждате, дори далечни наблюдатели могат да пострадат. Често пъти при избухване щетите са по-голями, отколкото ако ги е няма. Отколкото ако не е имало избухването. Както и при войната. Щетите от войната винаги са по-голями, отколкото ползата. Поне е такава война, която се води на собствена територия. И за това, за да се стига от тези неща, сега ще споделим една концепция за подреждане. Да не бъдат тези емоции, които са така хаотични. Всеки продължава да си мисли и си чувства нещата както си иска. Обаче, когато контактуваме, е по-добре да ги подреждаме, за да не се стигне до конфликт. Защото често пъти в нашите послания ние правиме нещо хаотично, както преди малко това. Има една тънка червена нишка, обаче хората дали достатъчно внимателно слушат за тази тънка червена нишка. Пак ли закъсняваш? Това вече запалена глечка кибрид. Запален хил. Репликата е: те какво ти пука? Или имам работа, какво ме товариш и ти? Почва престрелка, която може да доведе до война. Репликите могат са най-различни. Точно това ли реши да прави? Много неща, много неща. Не е ясно какво точно казване, обаче вече то не е враждебен. Укорителен, обвинителен. Някой път човека може да се почувства гузно от среща, но по-често, като се извади нож, се вади нож на среща. Това е спонтанно, защото по принцип ние сме месоядни същества. Месоядните същества са агресивни.
за да могат да хванат плячката и да изядат. И кръвта и така нататък. Видяхме го Белия април, видяхме ги военните. Не сме толкова далеч от тези практики. При 100 години са се правили и тук. Мисля, не само преди 100. В Австралия до ден днешен скопяват овните с зъби. Има състезания за най-много, за най-малко време и така нататък. Това се прави до тук, смисъл, много съм знам ти неща. Как да подреждаме посланията към другите, за да няма експлозия? Аз ви го казвам. Първо, наблюдение. Някой от вас записали си тестове? Да. Или да върнем назад. Кой ги записка и ги прочетем? Добре, хайде, Юлия, да чуем. Тестовете са анонимност, наблюдение, мислене, чувства и потребности. Добре, искам това нещо сега, една ситуация, в която ти ме чакаш и си направил нещо пустичко за капване, обаче и сме се разбрали да си капваме днес там и да си гледаме някакво филмче и така нататък нещо си, обаче аз закъснявам и не ти се обаждам. Единият вариант да ми кажеш къде беше, това не се обади. Обаче, или защо закъсняваш, така. Искам сега обаче това послание да го направиш с тези, махаме анонимно с другите стъпки. Първо, има наблюдение. Първо трябва да знам дали човек по принцип си закъснява, може би и го е навик, може да се да се обиди нещо. Кой знае, може да е споделя преди това, че може да има евентуално някакво забавяне, за да дойде. Приема, че не съм се обадил и че закъснявам само от време на време. Не като никога да не закъснявам, но не като всеки път да закъснявам. Разбира се, се чуди къде е, ще потърся по телефона. Така и няма обаждане. Затова ти казваме такава ситуация си представи и пробай да предадеш по тези 4 стъпки да правиш. Първо наблюдение. След това мисли, след това чувства и накрая потребност. Пробай така да изкажеш тази ситуация. Ами, наблюдение, това, че виждам, че не идва на време. Как ще ми го кажеш? Иска ли някой друг да се пробва или? Зависи, аз нямам се. Айде, Гери, да го видим сега как ще го направим. Да, доста съм го преживявала, вече даже отвътре ми закипях. Скочва директно на чувствата. Първо, тъй като очевидно не мога нищо да направя след като е закъснял моят приятел. Ще наблюдавам реакцията му като се прибере, какво ще каже, дали ще се извини, дали ще обясни. Така. Ако това не се случи, ще си помисля възможните варианти на причините за закъснението. А ти няма да го мислиш през цялото време, докато той е закъснял. Ти си Аз толкова да ги търпелив, мисля, така ли? но- И той се прибира и ти го чакаш първо да видиш как ще се действа, как ще се обясни. И Аз след съм това ти доста да обясни. търпелива, да. И предпочитам да наблюдавам и да дам шанс първо човека сам да ми покаже каквото иска да ми покаже, пък после да справя изводите. Така че ще изчакам да видя какви ще бъдат реакциите му. Според реакциите му ще преценя кой от вариантите, които съм, от сценариите, които съм обмислила в главата си е най-вероятен. След това, също според реакцията му зависи как ще изразя чувствата си, как ще се почувствам. Защото ако реагира рязко, например, ако нищо не каже и си замълчи, Може да е гуза, обаче може обратно да реагира рязко, защото е преуморен и му се е случило и са го задържали в работа без той да иска или телефон му накладнали много хиляди неща. Да. Затова тук ви даваме една стратегия, как да се подходи. Това е само един от случаите, много частен случай. Случаи има десетки, стотици хиляди. Първо регистрирате фактите, които не водите никакво лично отношение, защото в момента, в който покажете лично отношение, в който включите стари истории, става една каша и се стига до знаете ли какво се стига. Първо казвам, кажи. Ами включването на лично отношение съм заявлявал, че може да засегне някои хора с коментар да, ама на тебе не ти пука за мен. Ще стигнем на това, за това е с няколко стъпки. Нека ви кажа след това, ще отговарям на въпрос. Значи първо, казва се, часът е примерно 10:30. Това е факт. Те се прибра с закъснение. Това е факт. Помислих си и казах какво си помисли, че може да се случва нещо лошо, защото нямам контакт с теб. Или помислих си, че си забравя, че имам отворите днес да ядем. Помислих си нещо друго.
Първо описвате фактите, после казвате какво сте помислили. След това може да минете, ако връзката е по-близка, какво сте почувствали. Почувствах се, честно казано, обиден от това отношение, защото специално пазарувах специално глас. Или почувствах се много притеснена да не се е случило нещо с теб, защото ти обикновено не закъсняваш и не знам какво се случва. Виждате степени. Не нападате човек. Говорите само за себе си. И то говорите сдържано и подредено. И стигаме до потребности. Казвате това, което искате да направя. Много бих се радвала, ако можеше тази вечер да изкарваме прекрасно. Много искам с теб да имаме по-често време заедно да вечеряме и така нататък, или да гледаме филми. Това ми липсва. Вие говорите вече за вашите нужди. Но не натоварвате човека. Не го обвинявате. Не го нападате. Хайде сега вече въпрос. С тази стратегия доста често, ако срещу вас седи незрял човек, му насаждате чувството за вина. Което е доста често ползвано от някои жени. Обяснявам защо. Защото това е пак една общоприета вярване, че жените са слабия пол, пък мъжете са силни. Това е чисто физическо разделение, на умствено ниво всички сме равни. И понеже е прието, те действат по този начин. Не казвам, че всички не ме разбирате погрешно, нямам нищо лично към някакъв жен. Това е доста често ползвано от тях. Това не пречи ние мъжете да го ползваме. Полните мъже също доста добре борават с тази методика. Така, значи отговаряме по следния начин. Регистрираме. Виждам, че си притеснен. Мислих си за теб през цялото време, обаче батерията ми пада. Споделяш и след това. Чувствах се притеснен за това и чувствах се ангажиран, чувствах се виновен. Сори и така нататък. Значи, когато е само от едната страна и тя злоупотребява с него, това не е такава чиста комуникация, защото зависи къде сложиш акцент. Мисълта ми беше само това, че казвам го в частни случаи, когато срещу вас, нали, с един незрял човек, който не знае как да си извлече информация от това, което сте му казали. Но имате опит и може да разберете следейки го. Защото е много важно да следите човека от среща как реагира, че почва да изпада в дупката на унизението и да го извадите оттам. По някакъв начин казваш, виждам, че си уморен, нека седнем на масата и да обсъдим ситуацията, така че да се избегнат повече тези грешки. Тоест, много е важно, когато ползваме някакви методики, които сме установили, че помагат, без да настъпваме с агресия, да следиме хората от среща в каква ситуация използват и да им помогаме да излезат. Защото когато човек се почувства виновен, много често се затваря в себе си и понякога, ако се затвори прекалено в себе си, от обидата пък става агресивен и се обръща пак срещу вас. И това говоря, като казах, като споменавам жените. Това важи абсолютно и за мъжете. Аз съм ползвал и двете техники. Бил съм и от двете страни, ползвам и тази техника, която ми се налага. Аз първо искам да кажа, че относно техниката, която описахте, аз я използвах доста дълго време и съответно бях обвинявана в пасивна агресия и манипулация. Да, защото съм била прекалено спокойна и по този начин съм се опитвала да манипулирам човека срещу мен. След това, когато се премина към неговият отговор, той обикновено напада. И така или иначе не се получава комуникация. Той не ме чува какво искам да му кажа. Не се стигат изобщо до момента да разбере какви са моите потребности. Така че с тази техника в момента не съм имала успех. Прекратих комуникацията. Тоест, когато тази техника не работи, очевидно с комуникацията е зле. Очевидно с този човек, каквато и техника да използваме, не е добре. Затова е хубаво нещата да се... Ето, нека това ти бъде като един инструмент, който ти се почерпа. Относно чувството за вина, другото, което и тук и без това, извинявайте само, обаче ние поставихме една ситуация, тя ни малко почва да ни отдалечава, защото това е само една ситуация. Това е, може да е, ще отидеш и ти на родителската среща този път. И другия казва, мисля, който тук поне няколко човека, че разказва, сега поне 4-5 човека. Така. И изведнъж, когато няма обяснение,
и всеки е зает и това му късва от времето, защото да слушаш как се прозяват. Това е супер досадно, това е тотално загуба на време. И се започна добре, нали ти казваш, ще го направиш, що няма смисъл да се стига до конфликт. Може пак да почнете така, описвайки как се стигнете до това нещо. Почвате с наблюдение. Нещо от миналия път не ви е харесало на родителската среща и не искате да се продължава някакъв конфликт. Или поели си някакъв ангажимент с някой от учителите, с някой от учениците, който по една или друга причина не искате да прерасне в нещо друго. Най-различни причини обаче вие не ги споделяте. Човек от среща не знае. Ние по някакъв начин очакваме, че когато хората ни познават, те се досещат за това какво чувстваме и какво мислиме, или ако не се досещат, поне тотално ще ни се доберат и в рядките моменти, в които искаме нещо те да направят, те ще разберат, че това е рядък момент и автоматически ще направят това, което сме ги помолили. Това е в идеалния вариант. Обаче идеалните варианти са изключително рядко. Това е по-добре да си обясните мотивите, аргументите, чувствата. И ако човек от среща държи на вас малко, а не както в случая с Гери, той ще ги разбере като човек. Обаче ако не ми ги обясните тези неща, седе са на едно друго ниво и той се дразни, че вие го ощетявате, искате сега да му вземете от времето, вие сте несериозни, вие не си вършите работата, това е те само аз ще го гледам и така нататък и така нататък. Слушаме. Не би ли било добре да се обърнат, примерно да се започнат чувствата в предната конкретна ситуация, самото излагане на фактите в 10:30 трябваше да се прибереш в 7. Това вече според мен е запалване на фитила, докато притисних се за теб, защото е 10:30. Това вече... Защо би могло, разбира се, да. Въпросът е да не се правят нещата като обвинение. Въпросът е, това е една постепенна градация на нещата. Нали, за конкретния случай, защото случай има най-различни. Аз искам да добавя, че думите, които използваме, могат да са абсолютно еднакви, обаче тона и енергията, с които ги издаваме, могат да... Едните думи да са притесних се за тебе, други... Притесних се за тебе! Абсолютно, но това имаш, тъй като знам, че го имаше в нещата, които четохте и представяхте един други за мета езика, за пара езика, защото нали всичко, което сте ми изпратили, съм го изчел. И с това иска да се разпределите горе-долу всяка тема, да е във всяка група. Мисля, че вече го знаете, не искам да повтарям неща, които са прочетени и казани. Сега, ще направим един малък експеримент. Ще ви пусна две песни, които харесвам. Само, че едната от много отдавна, а едната от много скоро. И след това ще ви кажа как експеримент. Вие гледате. Какво е общото между тези две песни с клипове? Защото клиповете са неразривно свързани. Общо. Присъстват животни. Така. Айде почваме. Това беше от тебе. Така, Яна. Представят различни страни на твоя характер и на твоята същност. Добре. Че музиката си върви с клипа. Мисля, в втория случай музиката беше агресивна, както и клипа. Така, и двете са така. В първи случай не беше агресивна, съответно клипа и музиката бяха по-така. В двата случая показваш човешки потребности. В едното, нали, там, нужда да откриваш, нужда за спокойствие, нали, за си добър, примерно. Другото е нужда да си лош. Примерно някои това е потребност да са агресивни, да падат, да чупят, да получават внимание. Това беше репрезентация на човешките емоции в двете си крайности, хармонията, спокойствието в първия клип и агресията и най-вече агресията в втория клип и прикритостта с маската, която беше. И това имаше двете разлики в осветеността
позициите, т.е. двата клипа по много общи и различни начини описаха емоциите. С светлите пастелни тонови, с тъмните... Световете са важни. Другото, което мога да спомена е ритма на музиката. Липсата на хармоничност във втория. По-насечения тон в втората песен. Така, още? Красимир, аз би казал, че и двата клипа по свой начин са актуални за времето, в което са правени. Се отразяват, двата са доста известни за времето. И по този начин може да направим аналогия какви са били ценностите преди 27-8. Чакай, ти ми казваш, че не е имало клубна музика и клубна култура 88. Не, смисъл. По-скоро какво е по-популярно има преди? Актуалността на песните, смисъл, че първата песен към момента изобщо не би била чак толкова актуална, както е била на времето. Ами с това ти кажа, че миналата и по-миналата година тя получи Оскар същата правица за нови нейни неща. Не мисля, че това показва, че не е популярно. Иска да спомена, че извинявам се, че... Не, нека той си вербализира мисълта или поне да я защити. Значи, 88 година тя е избрана, аз тъй като не съм сигурен, вие казахте, че е избрана за номер 1, като... Песен и клип, тогава така се води. Преди това беше Майкъл Джаксън миналата година с... Кой е или? Ако мога така да се изразя, коя е организацията, която я дава награда? Трябва да се разрава, това може да го направиш една от малко. Принципно да, но нямам конкретно награда. Идеята ми е, че ако как да кажа, тази песен не би била толкова популярна, колко към момента, въпреки че казвам, да, това го знам, че получи Оскар, но Оскарите не са толкова в момента мерило на подкултурата, ако мога да кажа. Интересно. Добре. Мога да кажа нещо в него за него. Добре, помогни му вече. Значи, колегата искаше да каже, че това е репрезентация на нагласите в обществото 88 година и сега, но тази промяна може да дължи, че на факта, че тогава повече гласност се дава на хората към средна възраст, които слушат музика. До сега тази граница е свалена доста по-надолу и затова клип от този, който гледахме, е доста по-популярен, защото хората, които слушат музика и дават мнение вече на базата на информационните технологии, са доста по-млади. И затова е спорно да се каже, че коя би била по-известна тогава и сега. Така. Аз мисля, че и двата клипа по някакъв начин манипулират чувствата на хората, когато се слушат. Единият клип води до агресия, другия до спокойствие, както го видяхме, но като се замисля, според времето, което е било преди не съм бил роден, доколко съм чувал повечето изпълнители, така да кажем, по-спокойна музика се изферила, отколкото в нашето време има по-голяма агресия в комерциалните музики, където се въртят по телевизията. Това е мнението ми. Аз се питам, вие защо ни показвате точно тези два клипа? И за мен те са специално символ на това какво става в главата на всеки един от изпълнителите. Нали смисъл, жената си представя кораб, представя си красиви, нали, гледки, т.е. за нея това е идеала за света. Докато момчетата, нали, с тези маски, с тая скритост, с тези черни краски, за тях нали, и пакостите, които правят, големите пакости, които правят като пораснали момчета, нали, за тях това е света. Добре, и погледайте се. Така? Добре, Яна. И нещо друго, всичко това, което написахте, какъв е за нас света, през нас нашите очи, ние това видяхме. Това има преди в началото, че вие, като ги харесате тези две неща, показвате две части от вас. Имате и всеки, трябва всеки от нас да има част, която обича спокойствие, има част, която иска и агресия. Въпросът е какво правиш с едната и с другата.
Това е важно. Това е вече стъпка малко нагоре, добре. Още. Значи видяхме, че има разлика във възрастта. Но тази възраст вече се дели на две части. Едната е към по-възрастните хора е ориентирана или са правени. Не е ясно. Казахме, че сега е повече към младите, обаче виждаме, че и изпълнителите са млади, и адресата са млади хора. Тоест тук има някакво съвпадение, но възрастта е млада. Приемни, хайде да кажем, средна. И на изпълнителката, и на аудиторията. При Мартин Герикс е младежка възраст. И на изпълнителя, и за аудиторията. Защото приемно, да няма аргументи. Така, друго. Още. По какво може да ги се отнесем, защото виждаме, че тук по всичко те са в различен спектър. Ето приемна емоция, тук имаме спокойствие, тук имаме агресия, тук имаме средна възраст, тук имаме младежка възраст, тук имаме... Това не е неравноделен ритъм, това е малко по-особено като композиционна форма. Така? Цветовете в единия са пъстри, светли, а другия само черно преобладава повече. Така. Пъстри, черно. Ярки. Пастелни светли. Така, ма май добре и без Светле пъстри, тук са тъмни, добре? Така, още? Георги, при Еня има вокали и се пее, доколкото при другия изпълнител... Страхотно. Вокали, а другото само инструментали. Да. Електронно. Яна? Относно това за вокалите и само инструменти, че има, намирам връзка и с това, че в втората част, освен че няма глас, няма и лица. Тоест имаме скрита идентичност. И всъщност като си скрит, казваш повече. Само че извърши стата, продължаваме тук да пишем. Ритма го разделете на две. Ритма го разделете на две, достатъчно място. Всъщност хората по-лесно, като си открият лицето, по-лесно си признаваме това, че си мечтаем за лодки, обаче по-трудно си признаваме агресивната си същност, защото... Виждате ли връзката вече с споделянето в групички, всички сме добрички и никой от нас не лъже, защото всички ни гледат в този момент. Първо аз ви гледам какво се спратили, после другите ви гледат. И за да с нас какво се получава? Спокойствие, какво каза преди малко, че ми се маска? Маска, добре. Деня, някой направено впечатление времето, в което се развиват нещата. Тоест, слънчева светлина. Така, едното е слънце. Ден, най-общо кажа. А другото е нощ. Още? Николай, в първата песен имаше текст, изпълнителят имаше какво да каже, какво да разкаже. Докато във втория клип е само ритъм. Така, хем имаме вокал, хем имаме плюс текст. А инструментал обаче без текст. Без съдържание. Така, още. Значи, което беше сред природата, докато действието на другия клип се развиваше в няколко цели. Толкова е изключително важен, да, защото те се гравитират около затворено пространство, клубно и около неговата част. А при нея нямаше нищо. Всичко е затворено и в някакви тесни рамки. Хайде пишем. А другото да кажем има свобода. Значи тук имаме природа, тук имаме клуб. Нали? Така, добре, още? Животните се различават. Едните са хищници, другите са
Само една жаба видяхме. Да, жабчица. Преобладаващото едно колибри, да. Преобладаващото какво виждахме там? Пеперуди, така. Цветя. Преобладаващото моля? Море. И това е важно, но това е друга разлика. Значи сега сме на фаза животни, значи в един случай имаме хищници. Душим вече. Да. Защото за миг не беше съгласен, че работа не е. Интериора може да го махнем, че сложихме топус, който е по-голяма категория. Така, значи имаме животни. Тук са пеперуди плюс цветя. Плюс птички. Не си ще ли да ви стане на днес? Тук имаме... Много малко си бил тогава. Така. Спокойствие. Ритъмът тук е... Ако тук ритъм е бил спокоен, тук какъв е бил ритъм? Агресивен, добре. Така. Деян, това, което аз ми направи така впечатление, че нали, в първата песен тя си беше сама изпълнителката, но във втората песен имаше така, те бяха нали, в клуб, имаше някакви други хора, които ги гледат и за тях явно беше важно те да се покажат пред тези други. Не само се покажат, но те са група, докато беше само една жена, нямаше инструменталисти, нямаше нищо. Една жена в цялата природа. Тук те са на група от началото до края, това, че са група е много важно, защото всички се групираха със своята маскираност, с способността си да танцуват за желанието си за агресия. Имаме тук една групова принадлежност и идентичност. Къде да го напишем това? Отдясно на... Значи брой. Тук имаме един човек. Тук имаме група. Така. И, добре. Може само да добавя към това нещо, че агресията по-лесно се възприема, докато е в група. Докато индивид... Гледаме се какво се е получило в едната колонка, в другата колонка. Добре, хайде кажи. Ти си по-подготвен. В единия клип имаше създаване, имаше разцъпване на цветя, а в другия клип имаше унищожение, бутане на кофе, чупене на полица. В единия клип имаше пречистваща вода, а в другия клип имаше огън. Създаване растеж. Тук е едно унищожение. И за водата се радвам, че го хвана. Тук имаме вода като стихия. Тук имаме като стихия огън. Обаче ще го правим така. Добре, мисля, че горе-долу поизчерпахме темата. Съпоставката, която се прави, ни дава възможност да погледнем от дистанция на нещата. Дава ни възможност да извлечем материал, който сам по себе си може да не хванем, ако гледаме херменевтично само нещата затворени в тяхната цялост. И по принцип, когато социологията работи, тя съпоставя данни от различни хора и тогава търси смисъл от тях. Не гледа само от един човек за себе си. И това ми беше идеята да си гледате взаимно домашните, за да може да се обогатявате от това нещо и да се поставяте като външни референции. Нещо като обратна връзка, му което не ви се дава пряко, но вие си я взимате. Така че виждаме много ясно обособяване, създание, растеж, вода, слънце, ден, спокойствие, бъстри цветове, средна възраст, пак спокойствие, едно лице, пеперуди, цветя, птици, вокали и текст. Това е, можем ли да кажем, че това е едно тематично ядро на ценности и на хубави неща, които са социално приятни като ценности. Или не можем? Може. Докато тук какво виждаме? Унищожение, нощ, клуб, агресия, тъма, пак агресия, маски, хищници, група. Инструментали, никакъв текст, нищо учленено. Младежка възраст. И младежка възраст. Така. Много. Да, много е. Виждате ли как има много ясни ядра на смисъл?
които са свързани помежду всичките части. Обаче съпоставката ни ги дава като две абсолютно диаметрални противоположности. Не само това е пол, тук те са мъже, тук тя е жена, което не беше казано. Въпреки че е супер очевидно, винаги е по-добре да се започне от очевидностите нататък. Така се прави описание. Да, така е. Ние сме съставени от тези части от още много други. Не можем да кажем, че ние сме добри към всички, ние не сме агресивни или обратното. Ние сме супер честни, защото това значи, че в този момент вие лъжете. Който каже, че сте много честни. Има... Яна, и ти също. Мога ли да... Така, давай. Какво помисли толкова добре? Това, че човек използва лъжата в чистия си смисъл като лъжа, а ползва други методи да се прикрие, защото основното лъжата се ползва при страх или с цел изгода. Изгодата може да се разбира много широко. Да, мисълта ми, че това е... Лъжата, по принцип се каже лъжа се настрояваме негативно, но това е социална спойка. Някой път да казваш нещата по по-мек начин на човека, някой път и просто да... И така нататък. Не е задължително да имаш изгода да лъжиш. Някой път и прави се чужда полза, даже на човека. Говорим, че метода лъжа се използва най-често в тези две групи. Когато някои хора използват други методики, за да постигнат резултат в тези групи, не може да се обобщи, че те лъжат, когато правят такъв тип социологическо изследване, на базата на това, че един от отговорите просто не е в тяхната. Другите възможни отговори не са в изследването. Има си коректност направена на самата. Да, това отива на друга насока. Защото им предвид, че методиката чисто просто да използваш лъжа като неистина, не винаги някои хора успяваме да съчетаваме така да правим комуникацията си, че да не се възползваме от тази методика. Така. Пак се връщаме към бившия модел на Шанън, който преработвам и обогатявам. Значи, когато подаваме информация, ние като адресати искаме да кажем нещо. Че това може да е мисъл, може да е чувство, може да е послание, както тук, нали, на агресията, на доминацията или на сътворението, на растежа. Важно е какви думи, в какви форми ще го облечем. Ти си глупак е една форма. Много се радвам, че успяваш с тези неща, се радвам, ако успяваш и с тези друга форма, с които в момента малко те затруднява. Резултатът, който ще възпроизведат тези две фрази е малко различен. Ефектът, който ще имате малко различен, става въпрос за едно и също намерение. Нали, за канала, за шума, всички тези неща вече сме ни говорили. За обратната връзка не сме говорили достатъчно, защото сега вие само основно споделяхте навън. Наблюдавате себе си, но не наблюдавате света, как ви наблюдава и как ви разбира. А без да имам обратна връзка, не знам дали ние си имаме за открити, обаче аз всъщност това, което вие казвате, че сте открити, аз не го виждам съвсем така, примерно. Или вашите близки не го виждат съвсем така, или сестра ви, която някому е една по-близка, няма да казвам конкретния човек, защото не помня имена, че го познава по-добре от него самия и не се изненадва от някои негови постъпки. Или даже са били очаквани на самия човек това, което прави, го изненадва. Как се бират обратна връзка? Така. Мислете как да се бират